Можете ли да ни разкажете вашата история? Казвам се Маргарита. Имам дъщеря. Прекрасна 5-месечна дъщеря. 16 години се опитвах да имам деца. Дори администрацията ме изостави. Мислех, че няма да имам дете, докато някой не ми предложи продуктите на Диексен. Не вярвах в това. Първо направих детокс с черно кафе 3 в 1. Кокожи и спирулина на таблетки. В продължение на 2 месеца. След това приемах RG, GL, спирулина на таблетки, кордицепс, омега-3, нутрижи, 10 таблетки, 20 таблетки спирулина и 20 RG, GL и 9 кордицепс на ден. След известно време спаднах на 15 броя и така остана. Забременях. Като отидох при лекаря, той ми каза, че съм бременна от 2 месеца. Приемам ги досега. Да кажем, досега. Приемам ги досега. Никога не съм приемала лекарство от аптека. Росел приемах сутрин и вечер. Това за кръвното налягане. Колко месеца сте приемали продуктите? 6 месеца. Нека се представя. Аз съм Едуин. Перуанец съм. На 51 години съм. В Диексен съм, благодарение на моя лидер. Таня Рамирес. Често съм се опитвал да направя сперматозоиден тест. Винаги ми казваха, че е 0, 0, 0. Беше нулев. Бяхме на събитие като това в Милано и миланският лидер каза, че бащата, който има проблеми с зачеването на дете, трябва да вземе този продукт. Взехме ги, за да ги тестваме. Бяхме дошли от друга компания, която не направи нищо. Не искахме да вложим толкова много пари, до степен, че започнахме да се учим как да правим детоксикации. След това направихме мащабна ганотерапия, т.е. детоксикации, приемайки черно кафе 3 в 1, зърнени храни с спирулина, кокожи, моринжи. Направихме детоксикация в продължение на 2 месеца. Мама мия, наистина ми стана лошо на 3-тия ден, наистина ми стана лошо. След това приемах RG, GL, кордицепс, спирулина, омега-3 и всички продукти, включително макавита кафе. Мака е отличен продукт за приготвяне в идеална пушалка. Макавита кафе в комбинация с кордицепс е бомба. Лекарите ми казаха, че съм твърде стара, за да имам бебе. Бях на 48 години. Казаха ми, че вероятно бебето ще има някои проблеми. Но когато бебето се роди, преброиха всички пръсти и всичко е перфектно в нея. Няма никакви деформации. Много ви благодаря. Благодаря. All right, thank you. Thank you Благодаря. so much.